Започват игрите на Twitch Fishing. Ще има 5 предизвикателства, които тези момчета ще се състезават. Първото предизвикателство ще видим кой е най-точният от тях. Ще целят по Twitch Fishing кутии с примамка. Всеки, който спечели дадено състезание, отваря календара на Savage Gear и си избира една примамка от тук. А накрая ще сложим и парична награда. Останете до края да разберете кой ще вземе кинтите. Ай! Колко са парите? Колко са парите? 10 лева и Кока-Кола. 50 лева на кръста с полиграфа. Първото състезание ще трябва да оцелят Twitch Fishing боксовете. Това е линията. Там са двете кутии, по които ще трябва да целят. Сложили сме воблер куршум. Примамката, с която ще целят, е куитито. Всеки от участниците има право на 5 опита, който оцели най-много Twitch Fishing боксовете, той печели. Да започваме с първия. Пресли, понеже е най-отворен. Аре майка, вземи. Аре майка. А това 100 удар по рамото, и си контузия си да бочи. Аз ще контузия. Първи цели Пресли има право на 5 опита. Давай Пресли, стреляй. Стрелям, стрелям. Ей, стреля и отдолу. 0! Тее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 ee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 
си смея. Аз искам да видя Мишо от кой пърши оцели. 5-0 на 0. Еми какво правя? Айде, давай, гледай сам. Правя демонстрация как се прави. Къде ти е линията, питам аз? Първия път! Чиитнал се, гледай къде си стъпил, гледай къде си стъпил. С един метър, къде беше Пресли, там съм застанал. А, застанал си, има линия. Саши, иди отзад от Гила. Идвай тука, че дъра джичето. Давай ти си да те видя, че си рай отвора. Айде. Нали аз бях на отвора? Само ще ви помоля да се пазите, защото да не... Дайте по една каската. Да не ви отсела. Не се прицея, миналата година Мишо цели с една 40 грамова. До мене. 0! 4 опита. Да, той Мишо изчака ни замръзват ръцете и... Вика, давай, цели. 0! Как 0? Ще го целиш назад ли? Еми е го, оцели го. Назадна! Назад, отпред, всех. Ти не си определил как трябва. Ой, това трябваше го снимава. Това трябваше го снимава. Що е? Направо се оцели, че... Тихо, концентрирайте се. 8 кепа направи клип. 0! Давай, следващия! Добри ти си! Докосна го куката! Как 0? Я виж на близкия кадър. Добре, имаш едно лизване, айде. Едно лизване! Добри! Няма да ти е трудно, брат! Няма да ти е много трудно! Не се знае! Не се... Давай! Бягаме! Давай! Нула! Не, бе, не бързай! Концентрирай се! Еза, Росен ще ви убие! Единственият нещо, дет не е рибар! Дет не лови, не е спинингари, не е лови примак! Ето... Отзад го оцели! Леко! Нула, дайте! Ти си майка! Участвай! Майка, Роско! Роска! В тебе ми е надеждата! Удри сирени! Сега! От първия път 1-0. Се развика. Чакай. Той печели, няма какво. Чакай. Стой. Това е 1-0, печелиш, ти отваряш първи календар. Да, Роско, отваряй календара на Savage Gear. Избирай си кутия. Не винаги най-голямото е най-скъпо, да знаеш. Номер 13, фатален. Ето го. А? Гледай. 13-ти, дай да видим какво ти се пада. Леко строки в форса, че не мога платите. Дай да видим какво се пада. Стикъл бейт. Ето, добре. Номер 13, продължаваме. Следващото състезание. Следващото състезание ще е далечно замятане. Сега сме тук на газовата лампа в бар Парник. И се черпиме, понеже имаме именяк. Иен и Кулден, останете, защото ще ловим шаран с голи ръце. Случай празника. Ето какъв подаръка на именяка. А на вас ви пожелавам да ви кълве по-често, отколкото на този скелет. Сега правиме жребий, кой ще мята пръв камък, ножица, хартия на 3. Роска, подай дълга ръка. Давай. Айде. Камък, ножица, хартия. Раз, два, три. Чакай сега. Вие какво сте? Това е всичко. Хартия. Ти си камък. Ти си камък. Не, бе, мене ме мани. Тия двете ножица. Айде да видим кой ще мята първи между вас.
момчета, дайте камък, ножица, хартия, кой ще навива макарат. Аз съм много добър на камък, ножица, хартия. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Нали беше добър на камък, ножица, хартия? Пресли, разбрахме, че си добър на камък, ножица, хартия и загуби три пъти. Давай, три, четири. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Вие нали си имате закачка, кой е по-добър на камък, ножица, хартия? Давай, вие ме кой е следващия. Падаш, нали знаеш? Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Айде, падна. Пак падна, бе, пресни, нали беше добър, бе, брат? Бил съм едно ти време. Ти само падаш, бил съм едно време. Камък, ножица, хартия, раз, два, три. Ами, слушай се! Всеки път прави хартия, три поредни и прави хартия. Аре, камък, ножица, хартия, раз, два, три. Пак падна по същия начин. Хартия, раз, два, три. Опа! Бобката мята първи. Всеки има право на три опита. Първи е бобката. Дай, бобка! Преси и пази, за да не те закача. Слабо, бобка! Моля? Слагай кофата! Правиме мятането по дължина, понеже куитито прехвърля на ширина целия гьол. Дай, бобка, втори опит. Мини ъгъла, брат! Слабо! Ела, метни повече. Аз метнах за тега. Метнал си ветър. Дай, бе, дай, бе, дай. Това си уши, нищо да си бе. Дай. Значи четири човека, чак, гледай, изтегли ми въдицата от ръцете. Дай да ти бия рекорда. Айде, айде, дай, айде. Ха! Иде ли? Колко си метнал, колко е метнал? Добри, зад кофата ли? Да! Да. Това нарочно го кажа, защото Мишо е тука. Аматьор. Коледен бонус! Коледен бонус, така се прави. Коледен бонус, Мишо, чини това. Да, те са направо, ще изпраскам тази бъйца. Давай, те 25 килата остолопна, я изпраска, ти ще я изпраскаш. Първият опит ти е най-добър. Дай, Пресли, ти си! Да видим, Пресли, дали ще мога да бие рекорда на бобката. Там има финиш лайн в лицето на Добри. Кой да го убие? Давай, Пресли! Чао, вие къде е възела? Миналата година ти ли би на това състезание? Да. Давай, тая година няма да си. Охо! Добре, че панема сама сега, колега. Мести кофата! Ти знаеш с кой говориш, бе? Пресли метна за тръба. Колко грама е тази приманка? Колко грама е тази приманка? Ами 4 грама. 4 грама, това ще премериме колко метра мята, което с 4 грама. 4 грама, но тя е много аеродинамична тази примамка и наистина доста добре се мята. Аз имам куити и ти го ползвам за разпери на огоста и лови. Гик 150 грама, да прехвърли. Ей, това беше добро. По-слабо, нали? По-слабо, да. Първи опит най-силен, не? Добре, за сега Пресли води. Боли, бе! Той мръдна кофата с 2 метра! Има го на камера! Бобката се бунтува! Ами ще се бунтувам, защото аз съм с очила и видях! Аз съм с очила и видях от тук! Как лъжат? Викаш дискриминация! Поне си с очила и те лъжат! Аре, Роска, ти си майка! Къде трябва да метна след Добри? Напред! Мятай напред, брат! Къде метна, бе? Какво направи ти, бе, човек? Слабо. Прибирай. Пресли, обясни му как, бе. Не издаваш. Е, това са от Twitch Fishing. Не издават как се вятна на 40 годишна тайна. Само искам да видите чедъра. Фирмен BG меню преди 10 години са ми го подарили. Още права реклама. Пресли обяснява как се мята надалече. Все пак той е шампиона до момента. Аз мятам само по един път да покажа как се прави. Стига то. Трети опит! Втори! Панахме кой не мога да бъде. Парабола! Ела те научи на кебапчета, вика. Метни я тази въдица. Това там ти ли беше или риба, бе? Е, сега ги убих! Тежка категория. Сега стреля Добри. Айде, 3-4. Единственият, който може да измесли Пресли в момента. Дали има попътен вятър? Охо! Далеч. Има запътен. Далече. И много леп има да изядеш, докато си.
че аз кога съм фърлял, ти си ходил прав под масата. Колко е, Бобка? Еми, метър и нещо от кофата. Метър и нещо ги дели. Последни опит е важен. Ако имат 15-20 опита преди това да могат да мятат, ще метнат поне с 4-5 метра повече. Обаче, докато нацелиш... Е, нямахте. Докато нацелиш точно как, какво, що става при мамка и след това ще измериме тук. Имаме ли метър? Не. Не. Добре, ще го измериме на крачки. Кой е... Бобка, ти ще мериш колко крачки е до това? Кой е певеца? Ти не мога да го мериш с бобката, защото неговите са по 60 см. Удариш тукъта в челото! Пресли, печели! Айде сега си избираш примамка от календара. Е, сега ще си изберем, мати. Сега ще измериме колко метра се мята с Quity 4 грама. С въдица 1.7 с Rocky and Force. Айде! Айде, кръчуне! 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 18, 19. 20! Опа! Някой ще паш! 23, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! 31, 32, 33. Колко, Бобка? 40. 40 метра на всеки! 41, 42, 43, 44. 4 грама примамка, 44 бобчови метра. Е, това е каст. Дайте да видим сега. Какво ще ти се падна от календара? На Роската му се падна най-ефтината примамка, за съжаление. но той не знае. Кой залепи? Това е нов календар, бе. Дайте стария. Айде, Пресли, избирай си от коледния календар. Е, 4. Тука 4 си представям... Стикълбейт. Не девиатор. Не стикълбейт. Фристайлър. Не, бе, брат. Това с... Спидърбейт. Да буша. Единицата. Не, аз си взема 21, защото това ми е рождената дата и си ме кефи 21. И Росен така го игра и честно да ти кажа, не спечели много. Важното е сантименталното, аз па и аз като спечела другото състезание, пак ще избера, няма ядо. Верно. Оп, Gravity Twitch. Gravity Twitch. Добре, добър си. Не ми е интересно, аз би си взел едно. Стига на бара. Дай да бия, бе. После. Поводи. 1000%. Следващото състезание ще е плуване, хора. Достигаме до трети кръг. Който хване първата риба, печели. Сега ще им пуснем риби. Момчето печели от среща. Момчето хвана ли? Пъсърва ли? Момчето хвана преди участниците риба, още докато обяснявахме правилата. И на участваш има си спечели награда. Избирай. От всичките. 20-ката. Айде, 20-ката. Оп. Давай да видим каквото се е паднал. На какво я хвана? А, на малка клатушка. Да, на малка клатушка. Даде вчера от вас я взех. Браво, бе! Кадемлийка, кой ти я предложи? Его е, е това момчето. Кое? Е са, това по средата. Това по средата. Пресли! Продал си на момчето клатушката! На тази примака е чели ми е да. Еми, аз съм най-големи, бе. Я да видим каквото се падна. Джиглави! Не е примамка, нищо, сега ще си хванеш още една, отиваме, състезанието продължава. Абе, собственика, моля да пусне малко риба. Сипваме яко пастърва за участниците. Те тия са стресирани сега, той Мишо ги тормози. Той си ги шляпа нарочно да не кълват. Сега бързо ще се разкълват. Да бе, то така ста, така ста. Да, ние сме вчерашни. Е ти една пред тебе, ай. Охо, аз сменям. Първия хванал риба, печели. Рибите ще се разкълват след точно 5-10 минути. Бобката за кова, ама я изтърва! Как се щупи въйцата, бе, Лигло? Имаме печеливш! Първата риба! Браво, добре! О, ето я! Бобката паща пеното! Нито кастинг ми трябва, нито да съм точен, айде! Айде, Филен! Оооо! Правиш, бе! Коста, бе! Защо ловиш садката? Я гледай какво? Това садка, бе, гледай къде, бе? Бобката направи чит! Фана я от садката и я пусна в гьола! Не е верно. Айде, добре, избирай си подарък от календара. Показахме на момчетата как се прави. Я вземи номер 7. Чакай, бе. Чакай, има и 4. Не, не искам 4. Може да си поровиш и отдолу. Не искам 4. 23-четата. 23.
Майкъл Джордан. Така и аз само си изтегля. Я. По, по, по. Добре. Смаштел, че. 3D смаштел. Добър си. Продължаваме към най-интересното състезание. Ловене на шаран с ръце. Да видим кой ще хване шаран с ръце първи. Следващото състезание е по действителен случай. Преди 15 години, нали така, Миро? Ток. Или преди 20 бяхме на дискотека в Лом. Имаше следното състезание към 3 часа вечерта. Един огромен басейн, вътре в него пускат шаран и който го хване, печели 50 лева. Сега ще го направим и същото. Тогава брат ми спечели и състезанието, но обаче вместо шарана подгони една... жена, русалка, която беше... Русалка! Една жена, която беше без горнище. Вместо шарана гони нея в басейна. По действителен случай, Миро е свидетел, но тогава нямаше камери. Сега ще го направим подобно, само че без голата жена вътре в басейна. Айде, идете! Ей, жената ще гледа, бе! Тръгваме, момчета! Топ-та! Топ-та! Опка, ево, тука, че тука са рибите. Аз ще ги разджурка. Тука нема, бе! Тогава влазах! Ей, малкия! Абе, дайте ми едната боретка, бе! Слушай, чакай сега, стой! Аре, първия, който хване, печели! Ето! Да! Добре, който хване три! Едно на едно на едно! Две! Две! Три! Две! Три, бе, третата! Три! Айде! Айде! Само да кажа, фанах амур, шаран, пак амур. Да, си го пускай, си го пускай. Добре. Има видео. Тоя път, да е, има две. И ти ли фана три, бе? Три, бе. Добре, и тримата взимат. Първи хвана тая битка я печели Росен, но и тримата взимат, защото и тримата хвана. Искам урлово око. Последното състезание. Ще трябва да си изтеглите 4 карти, за да разберете какво е. Давайте, теглете всеки по една карта. Показах ги на камерата, ама ги разджурках. Тегли. По мен държиш тази най-горе. Саше, и ти тегли. Давай, чети! Чети първи ти, можеш ли да четеш? Ей, изчерви се детето, бе. Сет за бяла штука и разпер за 350. Целта е, който направи с точност, това се прави без калкулатор, който направи с точност до единица, печели, който е най-близо до сумата, която има. На Пресли се пада наистина най-трудното, защото той прави до 350 лева. Бобка, ти? Бате мой, прекрасен. Давай. Кефалска кутия за 100. Трябва да оцели до 100 лева. 300 лева лайт сет. Кефал, пастърва и костур. И добри се на Хендрио. Ти е штука 100. Сашето ви преби. Дайте, момчета! Ако искате и вие да направите вашите коледни кутии, може да ги намерите на twitchfishing.com. Елате да ви покажа какви други коледни подаръци има. Ваучери от 50 до 100 лева и до 200 лева. Тези боксове на Savage Gear, ако не са свършили докато излезе видеото, също може да си направите кутии. А и кутиите, които правят момчетите. Сахара ли слагаш? Никой не е казал, че трябва да слагам само някакви ефтини такъви. Аз мога да си го направя само въйца, макар е въкно. Така е, както прецениш, така можеш да се изхитриш. Калкулаторчетата? Без? Е. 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 Но иначе ще е лесно, ще почне едно как бате Геле вика сметангелес и ще го направиш лесно. Смяташ, ако мога смяташ на ум. Значи, добре, Пресли са най-предсакани. Така е. Бобката гледа, обаче се усети какво ще правя. Да. Добре, направи цял сет за нула време. Машина, а Пресли не мога смятам. Пресли нещо хитрува. 23, 48, 56, 100, 350. Пресли! Аз съм готов. То отива до туалетната и смята и се връща. Не, аз пил за въдица да взема. А, добре. Готов ли си? Съм готов. Въдица, макара и влакно за штука. А, поводи? Само въдица, макара и влакно. Има и такива компактчета. А, карабинки? Не. Само въдица, макара и влакно. Хитрец. Добре, давай. Въди телефона и смятай. Много хитре е това, момче. Ей! Давай, смятай се.
Я виж дали сне се на игра. Колко е? Добре, аз съм готов. И ти ли си готов? Добре. Слагай тук. Абе, а ти какъв е тоя сет? Нещо при мамки, не ли да има? Не, а, кукуц. Пак читваме по Люлински. По Люлински. Да, абе, момчета събраха се, това вие с кутиите се запалите. Така да, ние да, сме така прецизни хора. Така е, не. Ние сме хора на изкуството. Не е важно времето, важно е точността. 20 лева си отгоре. Да. Почвам ли да смятам нас? Бобка! Я му смъртни на Пресли, нещо да не хитру. Аз ще отида. Пресли е с 20 лева отгоре, значи с кутиите няма начин да не те бият, брат. Я да видим, добри как ще се справи. Добри направи най-бързия сет за нула време. А има доста неща. Е, ти на твоето е 3 часа. 3:20. Има шанс, освен съшето, ако не сбъркат нещо с кутиите, но, но за сет това е много, много добре. Знаеш, реално е... Че налепихме цените. Че налепихте цените. Бабка, ти си майка, какво става? Чакай, бе. Бутнати една 32-ка. Бутна му един zip bait в кутията, директно му дига на 32 лева. Саше, тик-так, тик-так. Докъде си? Или нямаше време? Сега... Ей, сега не бъдете, чакаме цел ден. Почти съм готов. Не, без никого саботирам. Не, не, не. Опа, аз го бия по главата. Гейца, готов съм. Значи всеки има по, всеки има по една победа. Добре. Без Боби. И да, си как се кажеш? Александър си. Без Боби и Сашето всеки има по една победа. Как бе, аз имам също победа. Нямаш победа. На шараните, победа, на шараните ви убих. Какво си победил? Бата, аз е от тук. На шараните на ТикТока победи. Не само не на ТикТок, и на пастървите има също. Това силикова заклемна. Абе, чакай, бе, какво правиш тука? Абе, не, бе, не съм ти го слагал аз, бе. Абе, си беше това силикон, бе. Смятай, чакай, смятайте. Смятайте уважение към примамките. Смятайте на Бобката кутията. Прес и сметни. Тя за столе. Бобка, я си я сметни. Сметни, бе, прес и сметни. Че сметна, ще я сметна. Имам ти доверие, знам къде живееш. Значи кутията на Бобката е 114 лева. Е, 114 лева. 114 лева. Сметнете го да видите. 100 лева. Който иска да си купи кутия за 100 лева, която струва 114, може да го направи от сайта. Тая трябва да я снимаме и я качете на сайта кутията на Бобката. 114 лева, а плащате 100. Бомба кутия. Бомба. И слагаме и късметче. Да, видим късметче, няма ли да сложиш Бобка в кутията? Я да видим какво ще му се падне на човека, взел първата кутия. Днес в блатото те очаква твоят печеливш фиш. Тръгваш като алпочено така. Давай да смятам. Ало ще си капучино. Саше, ти си майка. Давай. Гелата майка. Сега да видим Сашето или Добри. Сашето мисля, че е тук-тук, около 100 лева. Иначе, Саше, кутията ти е много добра. Да си три воблера. Сега са най-добри. Ще направим кутията на Сашо. Тук само малко. Изложил, тук се е изложил малко, ама нищо. Е, ма гони тук цената. Излагам плюс. Опа. 92 кинта. 92! Ако иска да си купи кутия за 100 лева и да получи за 92. Вземете на Сашичо кутията. Браво, Саше! 10 лева сте на минус, ама пък получавате кутията. Колко? Трябва нещо да се компенсира, не мога да се... Така е, да. Не може всичко да е на цен. Давай сега да видим Добри какво ще си изтегли. Ай, само да не са по-водите. Карабинки. Това дед, това дед, падна си за тебе, аз тук го виждам. Не, е, това е за мен. Опа! Давай да видим. Опа, стикъл бейдж. Е, още един стикъл бейдж, но друг цвят. Това го имаме. Моли се, мудро. Гледай как се роби всичко тук. А, не бе. Добре, то... Ма е това, що ни... Е девиатор. А, това са такова поводи на тубусче. О-о-о. Я да ми. Е, я да ми. Ето няма вече каквото. Голямото Twitch Fishing състезание тази година печели Добри. Айде, новобранката. Новобранеца спечели състезанието и 200 лева от него. Зависи дали ще ги раздели с колегите, дали ще им даде по 50 или ще вземе 200. Кръв ще връщам, пари не връщам. Верно, няма да
дадеш на момчетата 50 лева, ти се отдайка. Чакай малко, чакай малко. Чакай. Е, ти не работиш. Не работи, ако е, не работи. Чакайте, чакайте. Чакайте. Да, той ще избега 4 пъти ти, като са лисна. Никой, никой да не излиза, докато не се раздели. Искате ли изкъртваме? Не, 2000 лева е ремонта, така че... Чете парите ли на мен? Нищо не делиме! Той си ги е спечелил. Момчета, по случай Николен, отиваме на панчака да зарибиме с шаран. Айде! Айде! Айде, Джони! Ей, Саша, ти къде ме? Некой трябва работа, кога ти не ме, брат! Ето ги най-големите късметли на Николден, които вместо в тавата отиват в езерото Панчарел. Първия щастливец. Да, ей, твой е трофей. Окей, от тук. Браво. Ай. Ти още два. Давай. Дано имат късмет да не ги изядат дядовците. И да станат 100 кила. Това беше от нас. Ай! Подаръци за всички рибари може да намерите на twitchfishing.com. Ай!